Добро утро, приятели! Добре дошли в новият ми влог. Днес е събота и ще ходим на сватба. Така че реших да ви взема заедно с мен последните дни. То не дни, ми направо последната седмица. Чакайте да го става този телефон някъде, ще ви разкажа. Да бях тръгнала да ви казвам, че последната седмица изобщо не се чувствам добре. Здравословното ми състояние не е много добро. Понеже в началото на месеца алергията ми се влоши доста. Имам алергия към цъфтежи на почти всички дървета и растения, към прах, към кучета, котки, така че не мога да имам и домашни любимци, ако се питате, да. И явно този месец цъфти нещо, което супер много ме дразни. Бях много зле, но съм беше толкова дълбоко запушен, че направо не можех да смогна да дишам през устата само. И си реших да си пия астни лекарства, които видях на реклама по телевизията, които са така, нали, против алергия, и съответно от тези лекарства започна да боли главата, ама зверски много да ме боли. Спрях ги, то нямаше някакво сериозно подобрение, нали, не като без тях, но не беше нещо, което очаквах. Вчера отидох до алерголожката ми. Тя каза, че в момента цъфтят житните култури. Явно това ме дразни супер много, защото като погледна на компютъра имам доста голям процент алергия към тях. И ми изписа други лекарства, а в същото време в момента и хранопровода ми е възпален. Съответно съм на специална диета, за да мога да го успокоя. Пия лекарства и за него. И вчера пих и това за алергията и започнаха да ми изтръпват крайниците. Не се чувствах адекватна изобщо. Че не знам какво правя, къде ходя и така нататък. Много зле. Кръвното ми започва да пада. Общо взето цялата съм пред разпад. Не знам какво се случва. Но това беше една от най-гадните седмици до момента през живота ми. Днес съм така една идея по-добре, вече като ходих до личната да й кажа за този хранопровод и че не се оправи вече цяла седмица пия лекарства, нали, внимавам супер много какво ям и въпреки това не се чувствам много добре. Тя ми изписа други лекарства и вече положението е една идея по-добре. Se надяваме, че до 2-3 дни всичко вече ще се нормализира. Та сега не знам това за алергията дали да го пия, понеже се чувствах не съм много отпаднало. Направо не може да стана от леглото. И днес за сватбата ще го пропусна със сигурност. И от понеделник, ако вече мога да хапвам по-нормално, понеже аз ям и много нискокалорична храна. И може и това да оказва влияние на действието на лекарството, на кръвното ми и отделно от това навънка е супер горещо, жегата също да се отразява на кръвното налягане. И да, в понеделник ще дам втори шанс на лекарството против алергия и ако вече пак не е добре, просто ще се обадя на алерголожката да я кажа, че трябва да го сменим с нещо друго. Понеже, нали, на нея разказах за проблема ми с корема в момента и с хранопровода и тя подбра такова лекарство, което да не допринася за това да се влоши корема ми. Стомахът, да, се тая. И да, общо това е за проблемите ми от изминалата седмица. Просто това е едно от най-ужасните неща. То имате чувство, че тук всичко е гори. И отделно стомаха и той. И да, много е кофти. Но ще се оправят нещата. Трябва да гледам от положителната страна. Аз съм такъв човек, че винаги всяка една ситуация, колкото и негативно да бъде тя, търся нещо положително. И общо взето, да, сега се надявам вече да спрат тези възпаления, всичко да се успокои и да мога да си хапвам и да си функционирам нормално отново. Понеже е много зле, наистина. Аз ям буквално 5 неща. И ги ям от една седмица. Сутрин, обед и вечер. И малко ми е писнало да ви кажа. И да. Сега вече почваме подготовката за сватбата. Станала съм супер рано. И понеже в 20:30 трябва да сме в църквата, сложила съм си тук едни пачове в момента и мисля първо да направя косата.
после грима и накрая се обличаме и потегляме. За прически гледах с нощи клипчета в TikTok. Някакви такива лесни, нали, официални прически и намерих една, която много ми хареса. Ще видим дали ще можем да направим, обаче изглежда доста просто като цяло. Не мисля, че ще има някакви сериозни затруднения с нея. Така че да. Сега започваме с прическата. Не знам дали ще покажа. Ще ви покажа всъщност как се навивам косата. Понеже се прави много готини вълни с маша и доста хора са ме питали в TikTok как я правя тази прическа. Пък тя се прави елементарно. И аз преди много съм се чудила и съм искала да се правя така косата, обаче не съм можела и сега ще ви покажа на вас как става. Не се е много лесно. Започвам да се правя косата. Първо я разделяме на две секции. Аз на две я разделям, не на повече. Като горе-долу хващаме тук от веждите. Не, даже по-нагоре. Ето тук някъде. Като първо ще направим вълните. След това ще направим една прическа, която изглежда елементарно. Да се надявам, че и за изпълнение ще бъде такава, не само на видеото да изглежда. И това тук отгоре си го хващаме с наш ног. Между другото направих изкуствен тон. Може да видите лицето ми колко е бяло, понеже никога не си го мажа. Сега разресваме си косичката. Вижте какъв блясък имам тук горе в корена, където си е баш моята коса и не е изразявана. Но и надолу не е така зле. Просто вчера не съм я стилизирала с нищо. Оставих я просто да изсъхне на слънцето, понеже днес ще горим достатъчно. Нямаше нужда и вчера да я издухвам с четката. Машата ми е ето такава. Просто ви трябва маша с дебел шиш. Няма значение каква е. Моята е на Ремингтон и е супер стара. Не знам, имат много, много години. Но преди 2-3 години вече се научих как да си правя точно тези вълни, които така исках. Та, мятаме си половината коса отзад, другата половина стои тук отпред, не мърда. И си хващаме по едно, ето така малко кичурче. Като за днешната прическа тя ще бъде нещо като опашка, тук отдолу ниска опашка. Така че няма да я кадрим баш догоре, но трябва да държите машата по ето този начин. Да ви пада надолу. Навиваме си я. Чакаме. И пускаме. И вижте как готино се получи. Не стават... Аз по принцип винаги преди си правих такива букли супер навъртяни, които вече мисля, че са много демоде и не ми харесват. Затова много се радвам, че открих как да се правят тези вълни. И продължаваме по абсолютно същия начин. Като аз не ги навивам на ролки или нещо подобно, просто след като се накъдра цялата коса, си слагам малко лак, за да ми се задържат все пак. В принцип на моята коса се държат прическите, които реша да си направя. Но слагам лак за всеки случай. И като сложа лак, косата ми стои къдрава, докато не я измия отново. Този качурма е малко дебеличък. Но да, общо така става кадренето. През машата минава ето така, надолу трябва да сочи и си навивате косата. Вижте колко са готинки. Няма да ви показвам цялата коса, ще си я направя и ще се включа да ви покажа тази
елементарна прическа, която видях в TikTok. Но ето така се получават кадричките. Вижте колко са сладки. И това е крайният резултат. Не съм ги разресвала все още. Сега да ви покажа и отзад. Оп. Ето. Че се получи супер добре и дори да не стане тази прическа, която гледах в TikTok. Ето така мога да си отида. Да. Сега хора правя прическата набързо и почвам да се гримирам, защото времето ме притиска. Малко се забавих, не знам и аз как, но да. Пък грима ще ми отнеме доста повече време. Здравейте хора, днес е вече вторник. Сватбата мина доста добре. Хареса ми, беше интересно, забавно, готино. Да, днес е вече вторник, съм се включвала в неделя и в понеделник, понеже не се чувствах много добре. Общо взето 2 дни лежах и се почивах повечето. Не съм правила нищо, кой знае какво. Вече стомахът ми една идея по-добре се чувства. Пробвам да консумирам разни неща, които по принцип биха го раздразнили. Няма за сега реакция, така че съм много щастлива. Сега ще се направя на кафенце и отивам да си полегна малко на терасата, на шезлонга, да се попека. Свърша малко работа на телефона. Ще обработвам видеа, общо взето снимки и такива неща. И вечера ще ходим да гледаме брат ми. Днес е неговото дипломиране. Така че ще ви взема и там с мен. И мисля това да бъде за днешното видео. Така че сега слагам банския, прави си кафенцето и ще се видим на терасата.